Добре дошли, скъпи гости, на това прекрасно място. Надявам се всички да се чувствате добре, да се забавлявате, защото сме се събрали по един прекрасен повод, за да отпразнуваме сключването на граждански брак на Лора и Георги. Тук при мен са техните най-близки хора и заедно с тях ще ги посрещнем в техния бъдещ, съвместен и щастлив живот. Ще помоля всички да станем и да посрещнем с аплодисменти нашите виновници за тържеството Лора и Георги! Вашия бъдещ съвместен живот бъде като това платно, светъл и чист. Здравеца, за да сте здрави, цветята, за да ви е пъстро и да сте щастливи. Ще помоля по стара българска традиция християна да захрани младото семейство с питка, сол и мед. Символ на солените и сладките неща в живота, които за бъдеще ще споделяте заедно. Да бъдете един до друг, да си помагате, да знаете, че винаги има едно силно рамо, на което можеш да се опреш. Тя се развълнува. Нека да ви е сладък живота. Както да е най-сладкото и най-трайното нещо, нека така е вашия живот да бъде сладък и траен. И сега ще помоля Иван да дойде при мен и да налее вино на младоженците и да им поднесе чашите, за да запои младото семейство. Първо на брата, той се вика мъжка солидарност. И ще помоля на Лора бащата да дойде, за да налее вино на кумовете, да споделят на здравицата заедно и да им пожелаем още безброй много здравици. А той се коригира, даде първо на кумата. Пълни изкрящите чаши, те така да ви е щастлив, светъл, изкрящ живота. На здраве! Аз не мога. Няма, не мога. Куме, как е виното? Виното е горчиво. Горчиво! И сега ще помоля на Лора майка да закичи младоженците с китка здравец и цвете. Да сте здрави и да сте щастливи. Да ви е цветно и да ви е усмихнато. Дарай на ред, руски, дарай! И сега да станем свидетели, кой ще командва вкъщи или кой ще изкарва парите според случая. Ще застанете с гръб един към друг, аз ще ви подам питката и при даден знак ще я разчупите, за да видим кой ще вземе по-големия комат хляб. Я да чуя приятелите на Гошо, за кой ще викаме?
Сега приятелите... А, то свърши. Значит, сега приятелите ние, докато кажем 3-4, те тия двамата са си решили нещата в живота. Ясно е, Лора ще командва, Георги ще изкарва парите. Я ги разменете бързо. Не е сигурно, не е сигурно. Ами добре сега, както дойде. Важното е, хляба да е в ръцете ви. Меда да ви подслажда живота. Вие да сте един до друг, вече може да се обърнете. Вие да сте един до друг и да сте много щастливи. Лора, я да видим сега. Колко си умориташ? Много! Давай, силно! Давай още! Отрепа фотографа! Иво, червено и бяло са паднали. Едно е сигурно, футболист ще бъде, защото рита много надалече. Каквото и да е, може и момиче, момче, футболист ще бъде. А сега, нали, актуално? Дай ми хляба. Еми, настрани, то е ясно, признати се. Да, чудесно. Решавате си въпроса от раз. Ако гледаме цветята, близнаци, момче, момиче, момче, момиче, момче, момиче и спрете някъде около 10. Искам да ви поднеса огъня. Той изгъсна, обаче. Нищо ще го запалим преди да тръгнете. Нека винаги да я има искрата. Да бързате всеки един ден да се приберете в къщи при другия. И, Георги, пожелавам ти след 50 години този поглед на Лора да разтреперва краката ти. Абе, краката. Ако успееш, ако не успееш, трябва да дадеш. Огън да ви в сърцата. А сега имам удоволствието да ви поканя на вашата първа семейна трапеза, която ще споделите с всички ваши хора, близки, приятели, които ви обичат. Заповядайте! Благодаря.